Здравейте! С този видеоурок започвам една продължителна серия от уроци за програмиране на PHP. В тях ще разгледаме самия PHP език, в последствие ще разгледаме MySQL базата данни, как се работи с нея, как PHP работи с базата данни и в последствие ще направим няколко малки проекта, в които ще комбинираме знанията от PHP и MySQL, като ви покажа някои техники, някои оптимизации на кода, проблеми с сигурността, за да добиете добрата практика и добрата представа как всъщност работи PHP и как може да направите много лесно дадено приложение. PHP като цяло е един от най-лесните за учени езици, така че той е много подходящ за начинаещи програмисти, които нямат никаква представа от програмиране или тяхната представа е много слаба. Тези уроци са насочени точно към тази група хора, които тепърва започват да се занимават с програмиране. Точно поради тази цел, точно поради тази причина, извинявайте, уроците са направени на нисък стил. Тоест, първоначално уроците, самите примери, обяснения, начина на изразяване е целенасочено занижен, за да може тези хора да схванат принципа, без да ги затрупвам с излишна техническа информация, а просто за да могат да схванат принципа как самия PHP работи или в последствие MySQL. След като принципа на работа бъде схванат, оттам нататък е въпрос на малка практика, за да може тези знания да бъдат развити. Все пак, искам да се извиня за хората, които имат представа от програмиране, за грешките, които ще се допуснат в тези уроци. Те са направени нарочно, отново с тази цел, за да не объркам начинаещите програмисти. Тези грешки по-нататък ще бъдат обяснени, когато вече разполагаме с необходимите знания, за да разберете всъщност защо това нещо работи по този начин. Как ще бъдат организирани тези уроци? Първоначално ще започнем с PHP, като разглеждаме всеки един, нека да го наречем, компонент от езика. Тоест ще разгледаме променливи, ще разгледаме типове данни, ще разгледаме условни оператори, цикли, методи, post-get request, session, include require и други подобни. Но ние ще ги разглеждаме по-отделно. Когато приключим, ще започнем с MySQL базата данни, т.е. елементарните неща на MySQL. Какво е MySQL базата данни, как се инсталира, как се конфигурира, как работи, какво са индексите, елементарни SQL на Select, Update, Delete, Insert. След което ще направим няколко дребни проекта, в които ще комбинираме PHP и MySQL, за да може всъщност да видите как всички неща работят заедно събрани. Операционната, т.е. софтуера, който ви е необходим за работа, е безплатен. Т.е. софтуера, който аз ще използвам в тези уроци, е напълно безплатен. Целият софтуер е open source, което значи, че той е безплатен. Нямате нужда от никакви лицензии да плащате пари за него, каквито и да е било. Разбира се, и за хората, които обичат да кракват, не е необходимо да краквате никакви приложения. Всичко е безплатно. Софтуера, който ще използвам, е един от най-добрите в света и в повечето случаи той е по-добър от платените си аналози. Всички уроци ще бъдат разработвани на операционна система Linux Ubuntu 8.10, но всички уроци ще работят както и на Windows, няма значение XP или Vista, така и на Macintosh. PHP е платформено независим език, така че кода, който ние пишем на Linux, Windows, Macintosh, няма никакво значение. Много лесно, т.е. работи по същия начин и на друга операционна система. И точно това е силата на PHP, че той е платформено независим. Има някои дребни особености, когато примерно ние пишем на Windows, но след това ще го ползваме на Linux, но те са изключително дребни. Има някои техники, които като цяло изключват тази зависимост. Където има платформена зависимост, аз изрично ще ви кажа, че под Linux трябва да бъде направена така, под Windows трябва да бъде направено по друг начин. Аз използвам Linux операционната система за разработка и за работа, тъй като е безплатна, тъй като вътре не съществуват вируси и други подобни неща, сигурността е на изключително високо ниво, операционната система е безплатна и е много по-бърза от някои други. Но това лично е мой избор. Ако вие сте потребител на Windows, без значение XP, Vista, абсолютно всички кодове ще работят по същия начин. Разбира се, вие не сте задължени да използвате софтуера, който аз ще използвам в тези уроци. Вие може да използвате всеки друг аналог, било то платен или безплатен, тъй като PHP е изключително независим език. Но все пак, за да работи, ви трябва веб сервер,
Ние ще използваме Apache, но вие може да използвате друга алтернатива. Ние ще използваме самото PHP версия 5. Искам да спомена тук, че всички уроци, които ще видите, са за версия 5, тъй като версия 4 вече е спряна от поддръжка. Не виждам никакъв смисъл да ви обяснявам за архаичната четвърта версия, тъй като петата версия наистина е една много голяма стъпка напред в програмирането и са решени много проблеми, които липсваха в PHP 4. Така че трябва ни Web сервер Apache, трябва ни самото PHP, трябва ни MySQL базата данни. Много неща, от които ще видите за MySQL базата данни, важат и за другите бази данни, като MS SQL, PostgreSQL, Oracle, така че може да използвате и друга база данни, но конкретно за базата данни нека да бъде MySQL, тъй като има някои особености в уроците, които са специфични за MySQL и добре би било да използвате същата база данни, за да може да работим правилно. И ще разгледаме и PHP-MyAdmin. PHP-MyAdmin всъщност е едно много добро приложение, което ви позволява да администрирате и конфигурирате MySQL базата данни, едно от най-използваните и почти всеки сървър като цяло, т.е. всеки хостинг сървър, мисля, че няма такива, които да нямат PHP-MyAdmin инсталиран. Той е един изключително лесен инструмент за администрация и конфигурация на базата данни. Средата за разработка, която ще използваме, е NetBeans, но искам да ви кажа, че тъй като изходният код на PHP е нищо повече от един най-обикновен текстови файл, вие може да не използвате NetBeans, вие може да използвате друга среда за разработка, може да използвате един най-обикновен текстови редактор като Notepad, примерно, или WordPad, ако сте под Windows. Кода, който ще ви покажа в тези уроци, ще работи без никакъв проблем, ако той е написан на WordPad. Но не използвайте неща като Microsoft Word или OpenOffice, т.е. не използвайте големи текстообработващи програми, тъй като когато вие пишете даден текст, тези програми слагат скрити символи, с които се отбелязва новия ред, табулация, къде текстът е отдебелен и други подобни. И когато PHP се опита да прочете този код, ще възникне грешка, тъй като тези символи всъщност не са правилни за самия код. Но защо всъщност PHP езика? Първо, защото PHP е open source език и е безплатен. Нямате нужда от никакви лицензии за него, вие може да се разработвате без да сте длъжни да плащате на никой абсолютно нищо. Второ, защото е платформено независим. Вие може да си напишете кода примерно под Windows и да го сложите под Linux и той да работи без абсолютно никакви проблеми. Трето, защото е най-използвания език в света. В момента PHP е най-използвания език за веб приложения в света и за това си има причина. Това е защото езика е изключително прост, но не като възможности, а като синтакс. Преди време имах спор с мои колеги, които разработват на други езици, че PHP е бил слаб език, не можел да се справя с големи проекти. За тези хора само ще кажа следното нещо, че yahoo.com, сайта, който е в топ 10 за най-посещаваните сайтове в света, е написан и все още работи изцяло на PHP и MySQL комбинацията. Разбира се, те имат хиляди сървъри, клъстърни системи и така нататък, но самия език поддържа този сайт без абсолютно никакъв проблем. Така че PHP въобще не е слаб език. Просто синтакса е доста елементарен. И за хора, които идват от силно обектно ориентирани езици, като .NET или Java, първоначално е леко объркващо, тъй като PHP е слабо типизиран език, но за тези особености ще говорим малко по-нататък. Мисля, че това е достатъчно за интрото. Очаквам ви в следващите уроци и се надявам да се забавлявате и наистина да видите, че програмирането е приятно, забавно и интересно нещо. Очаквам ви.